Това е антрето на апартамента. Вляво влизаме в хол с трапезария. Разполага с климатик в хола. Отоплението е на ТЕЦ. Тук имаме телевизор и много приятна гледка. Това е булевард Витоша и в дясно е НДК, което не се вижда в момента. Това е дивана в хола, трапезарията. От тук влизаме в спалнята, така, която разполага с баня. Голям гардероб, който е с закачалки и рафчета от другата страна. Тук имаме един скрин и отново хубава гледка с дървета към булевард Витоша. От тук преминаваме през антрето. В антрето имаме тоалетна. И тук се намира кухнята, голям хладилник, мивката, пералня, печка, котлони и една много приятна тераса, която гледа към вътрешен двор. Тази врата би могла да стои и така отворена. Това е терасата. Много тихо и приятно е на терасата към, ето това е вътрешния двор.